Вие сте с Бизнес Дели, икономическото предаване на телевизия Европа. Отново добър ден и на нашите радиослушатели на 105.6 на частите на град София, Радио Европа, новините сега. Насочваме се към следващата тема в предаването. Гостува ни Ева Майдел, която е член на Европейския парламент от групата на ЕНП и ГЕРБ. Здравейте и добре дошла. Здравейте, добър ден. Една много важна тема, която за съжаление по една и друга причина така малко минава в медийния поток, който е постоянен и изключително много ни залива. Става дума за презграничните плащания в рамките на Европейския съюз и факта, че България, която не е част от еврозоната, а и няколко други държави остават в известен смисъл дискриминирани, поне по мое мнение, по няколко параграфа. Вие работите изключително активно по тази тема в последните месеци, да кажем за този регламент, по който сте докладчик в рамките на Европейския парламент. Да, точно така. До някаква степен може да се каже, че има различни типове или категории граждани. Тези, които са част от еврозоната и тези извън еврозоната, когато говорим за финансови плащания, банкови транзакции. В момента държавите, които не са част от еврозоната, когато един гражданин или един бизнес иска да направи евро в превод от България до Франция, трябва да плати доста сериозна такса в повечето случаи. В България имаме всъщност най-високите такива такси. По някои случаи таксата да е по-висока от самия превод. Пъти по-висока. Да. Нали, има клонове, където ако отидете и искате да преведете 10 евро, може да платите такса от 15-20 евро, което наистина е трудно за обяснение, имайки в предвид, че имаме система за плащане в евро, така наречената система СЕПА, където тези преводи не случайно в страните от еврозоната всъщност няма никакви такси на този тип преводи. В моята белгийска банка аз нямам такси, когато правя преводи в страна от еврозоната. Но не е само България, страната, където имаме такива такси, въпреки че са двойно по-високи от страната, следваща с вторите по-високи. Тоест ние сме най-дискриминирани. Да, до голяма степен. И точно за това се радвам, че на този регламент съм именно докладчик аз от страната с най-високи такси. И сме си поставили доста амбициозни цели. Таксите би било чудесно да отпаднат, но като първа стъпка бихме искали те да станат толкова високи, в случая ще бъдат толкова ниски, каквито са националните ни преводи. Ако изпращате пари от български клон в София до Пловдив и таксата е 1 или 2 лева или няколко стотинки, да бъде същата такса, изпращайки пари в чужбина, в евро, в страни от еврозоната или извън тях. Това е другата стъпка. Как се приема тази идея в рамките на самия Европарламент? Изключително амбициозен проект и регламент е това. Всъщност много хора го сравняват с като типа законодателство, както беше роуминга, но този път не за телекомуникационните компании, а за финансовите услуги, за банките. Така че смятаме, че регламент, който работи много конкретно за всички над 150 милиона граждани, които не са част от еврозоната и над 6 милиона европейски бизнеси, които също техните държави и там, където те оперират, не са част от еврозоната. Смятаме, че по изчисления на Европейската комисия, само за частта на регламента, за която говорим за отпадането на таксите, ще спестим поне 1 милиард евро на европейските граждани на година. А ако прибавим и втората част на регламента, за която също можем малко повече да поговорим, тя цели да даде по-голяма яснота за плащанията с карти на посттерминал или затеглянето на пари от банкомата, докато сме в чужбина. Ако прибавим и тази част на регламента, има изчисления, които показват, че можем да спестим 4 милиарда евро на европейците на година. И това е минимума според някои от изследванията. Има изследвания, които показват доста по-високи суми, които можем да спестим. Но все пак всичко е все още в преговорен процес, въпреки че има изключително силно политическо желание, ясно заявени вече позиции както на Европейския парламент,
където предстои да гласуваме финалната ни позиция само след няколко дни, така и на комисията, така и на съвета, така че смятаме, че основните части, в които в момента ви запознах с тях, те ще останат и ще можем още през 2019 да имаме конкретни резултати за гражданите. Казвате, има гласуване, което предстои след броени дни, ако не ме лъжи паметта, на 5 ноември. Какво следва след него? Да приемем, че в рамките на Европейския парламент това нещо бъде одобрено от европейските депутати. Какво следва после? Да, точно така. В понеделник, 5 ноември, ни предстои в Комисията по икономически и парични въпроси да гласуваме регламента като позиция на парламента. След това, след няколко дни, ще се случат първите така наречени триалози, когато трите основни институции започват да обменят своите мнения и навлизат в преговорен процес, така че да имат да излезнат с единна позиция. Имаме малко различаване в позициите. До този момент Европейския парламент смята, че освен валутите в евро, трябва да влезнат в обхвата на този регламент всяка една европейска валута. Т.е. независимо дали изпращаме, да, наистина близо 80% от плащанията, които правим, те са в евро и това всъщност ще облекчи най-много европейските граждани, тъй като тези плащания са най-много и са най-често използваните и там таксите са доста сериозни, но смята Европейския парламент и се надяваме това да бъде решението, което ще гласуваме, че трябва всички европейски валути да бъдат включени в рамката. Това обаче на този етап индикациите са, че е доста неприемливо от съвета и от комисията, така че по тази точка ще имаме доста сериозни преговори. Причината да е доста по-лесно плащанията и преводите да са в обхвата на този регламент е, че, както споменах по-рано, вече имаме система, която оперира и е по-лесно това нещо да се случват и тези преводи да се направят. Преди малко дадохте един пример за превод от 10 евро и да кажем такса, образно казано, около 15 евро. Тези 15 евро обаче отиват в банките. Какво се случва с мнението на банките, които твърде вероятно е да са против тази промяна? Много важно, което трябва нещо да кажем, е, че този регламент не е против бизнеси, банки или против някоя друга заинтересована страна. Ние смятаме, че с този регламент ще имаме еднакво третиране на гражданите и на бизнесите в целия Европейски съюз. По-отворен единен пазар, падането на всякакви бариери в тази част на финансовия сектор и също така до голяма степен иницииране на малко повече иновации в банковия сектор. Казвам го това по две причини. Първо, защото в работата ми като евродепутат винаги съм отстоявала, че ако имаме законодателство, то винаги има на някой непременно да не се хареса много. Има различни гледни точки, но законодателството, ако го приемаме, то трябва да подпомага това да се случват и иновации, доколкото е възможно. Имаме вече и от друга страна имаме вече много стартиращи компании, различни видове апликации, които позволяват много бързо, само в рамките на няколко минути, да изпращаме или получаваме пари с много малки такси. Така че мисля, че е време по-традиционните компании и в случая банки да се ориентират може би върху малко по-технологични и иновативни предложения за своите клиенти. И мисля, че това е всъщност и на самите банки мнението с тези, с които сме разговаряли. Вие сте докладчик по темата в рамките на Европейския парламент и е чудесно, както и вие споменахте, че всъщност най-дискриминираната държава има представител на толкова високо ниво, но от останалите, ако можем така образно казано да наречем дискриминирали държави, доколко намираме подкрепа? От всяка една. И най-интересното е, че от държави, които са членки на еврозоната, които те всъщност естествено превеждат пари в държави, които не са членки на еврозоната, но може би процентът е по-малък, защото всеки един превод, който ние правим към Европа, той е в държава, която не попада в рамките на регламент или в рамките на еврозоната, така че нашите такси са много повече. Няма колега, който да не подкрепя регламента до този момент, от основните, особено политически сили и партии, и всички те искат да имаме възможно най-амбициозния документ, който да излезне от
от Европейския парламент. Аз гледах доста по-реалистично на нещата, но моите колеги наистина ме подкрепиха много в това да бъдем възможно най-амбициозни и навлизайки с максималните ни искания в предстоящите преговори. Споменахте, че има и втора част на регламента, която засяга тегленията на пари от банкомат и други аспекти. Там как стоят нещата и на какъв етап сме? В момента какво се случва? Когато използваме нашата кредитна карта или дебитна карта, когато сме в чужбина, на посттерминал или банкомат, има запитване в каква валута искате да платите. В валутата, в която е вашата банка, националната ви валута, където е издадена вашата карта и където е банковата ви сметка, или местната валута, където се намирате. Може да е страна от еврозоната или извън. И човек общо взето трябва сам да реши кое от двете, но никъде не се изписват цифри, никъде не се изписват какви са таксите или какъв е обменния курс. Тоест, с предоставяйки по-голяма прозрачност, този регламент ще направи така, че когато използваме нашата кредитна карта, не само да ви пита в каква валута, а ще ви даде каква ще бъде пълната цена заедно с таксите и заедно с обменния курс, така че вие да изберете кое е по-доброто за вас. Да платите в злоти или да платите в лева, или пък лева или евро, в зависимост от цената, която ще получите. Вие ще може да изберете, защото в момента наистина избора има избор, но той не е достатъчно информиран и достатъчно прозрачен, че да бъде добър за... Може да се окаже по случайност добър или пък да. По случайност не толкова просто добър. Просто няма информация. Просто няма информация, да. Всъщност следващия ключов момент е 5 ноември. Точно така. Когато... Много е важна позицията, която парламента ще излезе. И тук трябва да кажа, че тъй като съм работила по законодателството, свързано с отпадането на роуминга, това законодателство отне много време, близо 10 години. Тук това, което отне малко повече време, е да дойде инициативата за законодателно предложение. Радвам се, че тя беше факт, но когато бях назначена за докладчик, ние работихме изключително бързо, буквално в рамките на няколко седмици, да дадем първото ни предложение за доклада, върху който след това колегите имаха възможност да нанасят поправки, да коментират и заедно следващия понеделник всъщност да гласуваме доклада, защото искаме бързо това нещо, което хиляди хора са споделяли, както с европейските институции, така и с нашия екип, възможно най-бързо да стане реално, защото смятаме, че технологиите ги има, има и системата, така че поне таксите да бъдат значително намалени, когато говорим за банкови трансфери в евро. Другата голяма тема, към която искам да се насочим, която така, до голяма степен е обвързана и с тази, която до сега дискутирахме, е България в еврозоната. България по пътя на еврозоната по-скоро, тъй като все още е далеч. Докъде стигнахме? Защото остава едно такова впечатление сред голяма част от хората, че не сме си свършили работата. Аз нещо, което харесвам много в начина и подхода на Министерство на финансите е, че не се говори прекалено много за нещо, върху което в момента се работи, а се коментират конкретните резултати. И България само преди няколко месеца направи много важна стъпка към евентуалното си бъдещо членство в еврозоната, както и приемането ни в така наречената чакалня на еврозоната. Когато беше така, вече имахме път на карта за нашия път натам. Така че в момента е време институциите българските, заедно с европейските финансови и банкови органи да свършат своята работа, както е разписано по този план. Така че не е нужно непременно да имаме комуникация ежеседмично или ежемесечно. Това, което е най-важно, е тези стъпки, които са съгласувани с нашите европейски партньори да бъдат изпълнени. Само преди няколко дни в Страсбург направих среща с вице-президента на Европейската комисия, господин Дубровски. Той отговаря за еврото. Самия той каза, че от това, с което е запознат, България вече изпълнява
първите си стъпки в тази посока. Така че за мен е много важно обществото също да осъзнава важността ние да бъдем част от еврозоната. Да, знаем, че ставайки част от чакалнята, трябва да престоим в нея минимум 2 години, тъй като до този момент България е изпълнила всеки един критерий, за да сме част от еврозоната, освен оставащите години, които трябва да прекараме в чакалнята. Но през това време ние не трябва да страхуваме хората, защото има много митове, които се разпространяват. По-скоро да се фокусираме, че това е правилната стъпка, така че ние да бъдем в ядрото на Европейския съюз, там където решенията се взимат. Защото в момента, когато говорим за нашия регламент, всяко нещо, което се случва в еврозоната, решенията ги взимат страните от еврозоната. Ти можеш само да виждаш последствията и те понякога могат да не са чак толкова непременно добри за твоята икономика или обратното, могат и да бъдат добри, но е по-различно, ако си вътре в процеса на взимане на решение, особено, що се отнася до едината ни валута, която е не само символ, но е една от най-силните неща, които имаме и на европейска интеграция и начина, по който Европа просперира, е също благодарение на този инструмент, който имаме. Така че смятам, че е добре да говориме, но с реалните факти, как държавите в последните години, които са се присъединили към еврозоната, всъщност какво са успели те да постигнат? Имат ли растеж? Каква им е инфлацията? Нека да гледаме цифрите. Иначе има едно страхуване на базата на до голяма степен дезинформация, измислени новини. Но съгласете се, работещ модел. За съжаление, да. И то винаги е имало такъв тип дезинформация по различни теми, но сега, благодарение на бързината на социални мрежи, на технологии, на онлайн сайтове, пътува тази информация прекалено бързо и може да достигне до много хора. Затова трябва повече да обясняваме всъщност какви биха били ползите. И ако имахме общо национална цел преди десетина години да станем част от Европейския съюз и НАТО, то може би сега е време да има национална цел да бъдем в ядрото на взимане на решения. И един от начините да бъдем там е чрез членството ни в еврозоната и първата индикация е част от чакалнята. Спокойно можем да кажем, че не сме получили меко не, защото наистина такова впечатление остава. Аз смятам, че е точно обратното, когато заедно с европейските институции изготвяш пътна карта, как в следващите 7-8 месеца да направиш така, че да си част от чакалнята на еврозоната. Има някои малки детайли, които българското законодателство трябва да изчисти, така че да наистина да можем, свързани с членството ни в Банковия съюз, така че да можем наистина от до година, може би след май-юни месец, да можем да влезем в чакалнята. Пожелавам успех. Гостува ни Ева Майдъл, член на Европейския парламент от ЕНП, ГЕРБ. Сега една кратка пауза, новини и преминаваме към следващата част.